Ние осъзнаваме огромната важност да бъде съставено правителство с оглед законите, които трябва да се приемат по плана за възстановяване и устойчиво, закона за държавния бюджет, така че от тази гледна точка ние ще бъдем конструктивни, надяваме се да бъде съставено правителство, но както вече сме заявили, ние няма да подкрепим правителство с първия мандат на ГЕРБ и ще останем в опозиция, ако това се случи. Ще поканите ли БСП на разговори, тъй като между вас така или иначе имаше някои проблемни точки, които започват с избора на председателя на Народното събрание. Някакво разочарование от ваша страна се видя? Решенията в Продължаваме промяната се взимат от политическите органи на партията, така че когато вторият мандат дойде при нас, ние ще свикаме национален съвет, ще вземем решение и тогава ще обявим какво ще правим. Какви приоритети си нареждате за работа в парламента? Какво първо трябва да свърши Народното събрание? Ние направихме специална пресконференция, в която обявихме 16 приоритета, по които ще работим. За нас е много важно да има бюджет за следващата година, така че очакваме служебното правителство да понесе отговорност и да внесе такъв бюджет, върху който ние тук в Народното събрание да работим. Също така в 16-те приоритета сме заявили мерки за подпомагане на бизнеса, на гражданите и също така, разбира се, борбата с корупцията, което е основен приоритет на Продължаваме промяната от сформирането ни като формация. Трябва ли ще има комисия по конституционни въпроси и това възможно ли е да се окаже начин за преминаване към президентска република по втория начин, през задния ход на вратата? Ние сме заявили нашата подкрепа за конституционни промени. Смятаме, че такива са наложителни, така че ние сме готови да отидем на разговори с останалите политически формации за конституционни промени, но не мисля, че форматът президентска република стои на дневен ред към този момент. Благодаря. Какво точно? Какви промени в конституцията?